И здравейте хора, аз съм Маняк БГ и днешния епизод ще закупим оръжие. И както в миналия епизод казах, че ще купим или този снайпер, или ето този минигън, но като търсих да го качвам, не го открих. И затова трябва да запиша от начало. И така, малко бъркване ще стане между клиповете. Но както и да е. Правих... Отварях такива пакове. Такива кутийки. И ни спаднаха... И ни спадна златния скин на снайперата. Да. И отворих друго, тази шапка, това на метал. Отворих 50 коин, след епизодът отворих още 50 коин. И като станах сутринта, ето беше 41, за една минута още. Но като станах сутринта, отворих го и още 50 коин и ги събрах пари. И обещах да купя или този снайпер. Ето този снайпер взех този скин, или този снайпер, или ето този минигън. И да закупим минигънът. Вече го имам като оръжие. И мисля да го изпробваме сега. На кой мап да го изпробваме? Вот. Ето на този. Ти виждате, имам само един коин. Ето го минигънът. What the fuck? Как презаряда. Оу! С този минигън какво ги правим просто? Да вземем още патрони за минигъна. О, не. Добре, убих го. О, фак. Тук може да умра. Не. Опа! Предполагам, че с този минигън много килове ще правя. Стана някаква битка. Тук ще умра. Той ме хвана на тясно. Къде съм тук? Фак! Паднах! Де гърмите? Чуват се някои шумове от оръжие. Двамата умраха.
Тук има щит. И тук този умира. Убиха го. Дали ще ги вземат тези? Раба! О, взе ги. Но ме запалиха и умрах. What the fuck? Кот. Как са тук? Де си... Сега нещастнико, откъде му запаля, бе? А фага, откъде му стрелят? Ето го тук този. Плюс 35 купи. Този е жертва. Аз горелката. Fuck me. Тук горелка. Тук за сега няма никой. Там ще показа някой. О, как просят в жълто. Опа, показва се някой. Умре. О, убих го, но и то сме уби. Дали тук ще има дабл кил? Ето с тази бомба. Фак! Не! Презареждай! Не! Не се усетих, че няма патрони на минигънът. Бавно му свършват, де. Ах! Убих го, но и той ме уби. Трябва само да не го вземат. Добре, взех го. Тук вземам всички патрони на света. Ах, твоята леля! Тези играят и комбина обаче. Това не е хубаво. Това го убих. Тук няма минаване. Значи сме тука. Отзад. Умирай ти. Си ти, бе. Тук има броня. Още патрони, отгоре има още патрони, но не трябват да презаредим. Ето го. Ох, то се фърни бомба. Но не ме удари. Този не ми видя.
Гледайте как свети минигънът в тъмното. Ще един кил. Виктори! Плюс 48 купи. Окей. Не бе. И да, хора. Мисля да... What the fuck? Да, хора, мисля това да всичко този клип. Не забравяйте да споделяте с приятели, да харесате клипът, ако ви е харесал. И сигурно на следващия или последващия епизод ще купя снайперът. Да, абонирайте се, харесайте клипа, споделяте с приятели. Аз бях Маняк БГ и ще се на следващия епизод. Довиждане!